Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Гостува ми Пламен Абровски, бивш шеф на Комисията по земеделие. С него ще говорим за протестите у нас и в Европа и за исканата оставка на министър Вътев 3 седмици преди ротацията. По-късно тук идва метеорологът Анастасия Стойчева, лято през февруари. Ще говорим за температурните рекорди и за стачната готовност на учените. Сега казвам здравейте и добре дошли, господин Абровски. Здравейте. Господин Абровски, тежка техника блокира днес около 80 ключови точки в цялата страна. Исканията на земеделските стопани имат, според мен, 2 страни. Едната е политически аспект на техните искания, другата е експертен. В частта политическите им искания, те искат оставката на земеделския министър Кирил Вътев 3 седмици преди ротацията. Смятате ли, че има някакъв политически мотив за тези протести, за тази искана оставка? Чак политически мотив не мисля, че има. По-скоро това е сигнал към политиците на следващата ротация да внимават кой слагат. Защото ние имаме един министър, който за 8 месеца управление, защото той сега влиза в 9-я си месец, за 8 месеца управление, ако не се лъжа, това е 4-ти протест, който има. Тоест на всеки 2 месеца има протест. А протеста е крайна форма на комуникация с властта. Това означава, че са изчерпани всякакъв вид разговори и вече няма какво да се говори и се търси някаква нещо друго, което да накара властта да свърши това, което е необходимо за земеделските производители. Затова не мисля, че са такъв тип политически, за какъвто обикновено говорят политиците. Просто пак казвам, за мен това е знак. Моля ви, внимавайте кой ще сложите след 19 работни дни. Ако министър Вътев подаде оставка сега, както настояват протестиращите, да. Има ли министър, който за колко там, за 3 седмици би могъл да свърши нещо? То няма смисъл. То няма смисъл. Той да подаде оставка, дори да навият някой за 19 работни дни, пак казвам, аз ги броих специално преди да дойда в студиото ви, не виждам какво толкова може да се свърши за 19 дни от новия министър. Аз затова казвам, че въпросът не е политически. Въпросът е, защото решение най-вероятно ще се намери, но въпросът е, моля ви, внимавайте кой слагат. Ето ви един пример за министър, който за 8 месеца, освен че имаше през 2 месеца протести, той абсолютно нищо не свърши. Абсолютно нищо. Ние нямаме един законопроект предложен, макар че аз по отношение на законопроектите, които изпълнителната власт предлага, имам по-особено мнение. Още като бях председател на комисията съм го изказвал. Нито имаме един предложен законопроект, нито имаме промяна в някоя наредба съществена, която да облекчава труда на земеделските производители. Нито имаме една идея прокарана, ако щете. Ние нямаме и към днешен ден яснота този министър какво искаше да направи. Няма. Сега, днес имаше протестиращи из цялата страна. Нова телевизия проследи и Нова Нюс проследиха тези протести. Нека чуем част от изказванията на протестиращите, както и част от отговора на премиера академик Денков. Говори се постоянно, че искаме пари, пари, пари. Нали, ние земеделците искаме само пари. Не, не искаме. Искаме държавата да работи с нас, а не срещу нас. Ние имаме 12 точки, които сме внесли в фонд земеделие, които искаме да се променят. И няма да са само те. Варианта последния, който ни предложиха, въобще не се доближава даже до нашите искания или предложения, които ние сме направили към господин Дянков. По никакъв начин не удовлетворява. Смятаме, че той е некоректен. Няма как да кажеш на някой, че ако е на загуба, трябва да ще бъде подпомогнат от държавата, при условие, че фирмата му е на загуба. На всички трябва да им е ясно, че няма как да направиш фирмата си на загуба по простата причина, че на следващата година, ако ти трябва кредит някакъв, от която и да е банка, никоя банка няма да ти отпусне. А бизнес и земеделие в наши дни без кредити, без кредитиране не се прави. Всичко това, което беше обещано и дори за браншовите организации, организационни проблеми, нищо не беше свършено от годините. С това тези проблеми се натрупваха, а всички говорят само за едни пари. Не, ние сме тук, защото искаме цялостна промяна на политиката. По отношение на загубите на земеделските производители за 2023 година,
което ни е необходимо, за да разпределим средствата правилно, без да подпомагаме печеливши бизнеси, имаме следното предложение. Готови сме да приложим опростен механизъм за оценка на финансовите им резултати, за да ускорим процеса и стопанствата да получат допълнителни субсидии, възможно най-скоро. Ако се договорим за такъв опростен вариант за доказване на преки разходи, за оперативна дейност, тя ще включва труд, рента, разход за семена, тор, препарати и услуги, като средствата ще бъдат отпуснати максимално бързо след получаване на нотификация от Европейската комисия. Сега чухме протестиращите, чухме предложението на правителството за нов меморандум и една покана, ако обичат утре да дойдат да подпишат този меморандум, за да се прекратят протестите. Ще раздели, нека да разделим нещата на две. Добре. Първата част са исканията за политика, защото, вижте, земеделците не искат пари. Подпомагането е една част от това, което искат. Те искат политики. А парите ще ги разделим и тях на две. Първата част по отношение на зърнопроизводителите и втората част по отношение на всички останали. По отношение на зърнопроизводителите, най-вероятно господин Денков е чел това, което написах днес в социалните мрежи, защото това, което чухме, се различава съществено от това, което беше казано в неделя. За опростения механизъм ли говорите? Да. Защо? Защото в неделя те излязоха и казаха по данъчни декларации тези, които са на загуба. Обаче, в временната рамка за подпомагане на земеделските производители, на база на която се изплаща така наречената помощ от Украина, там има една забрана да се подпомагат предприятия, които са в затруднено положение. Сега, ако ти си тоест на загуба... има противоречие между така, предишната оферта на правителството. Да, да, да. Просто тогава най-вероятно... И тази декларация. Тогава най-вероятно министъра е подвел Денков и нали, сега в момента са се поправили, защото те са осъзнали, че няма как да подпомагаш някой, който е на загуба, който е в затруднено положение. Затова те сега в момента те първа ще мислят, защото аз оставам с впечатление, че те все още не са готови с този механизъм, защото ако бяха готови, щяха да го направят публичен. Добре, обяснете и между първо, другото, това са, всички тези преговори, те не трябва да се, да се водят на тъмно. Това са пари на българския данъкоплатец. Нали? Не трябва ли да се подпомагат тези, които са най-затруднени? Първо, не е ли логично това? Тези, да които изпитват трудности, но не и тези, които са в затруднено положение. Каква защото е ако вие сте в затруднено положение и сте както в началото беше на отрицателно, в смисъл сте на загуба, как сметнаха, че 5 или 10 лева на декар ще те извадят от тази ситуация? Това са едни много сериозни анализи, които до този момент не бяха направени. Имайте в предвид, че такъв тип анализи трябваше да има изготвени септември месец, когато течеше вътрешната процедура в Министерски съвет по съгласуване на държавния ни бюджет. Защото пари за Украина в националния ни бюджет сега няма. Изведнъж като фокусници от бюджета на Министерството и земеделието бяха извадени 150 милиона за плодове, зеленчуци, животновътство, чувствителните сектори и някъде се появи цифрата 80 милиона за зърнопроизводители. Сега, това не са освен... пари за Украина, това е за компенсация на нашите стопани. Това заради... са заради войната, руската агресия, но така се нарича държавната помощ, те да. Казват Украина. Така, след като тези пари не бяха предвидени в бюджет, големия въпрос, и аз сега в момента тече комисия по земеделие в Министерството на земеделието извънредна, аз съм сигурен, че депутатите ще питат, господин Вътев, вие като взимате тия 230 милиона, откъде ги взимате? Защото ако не ме лъже паметта, за държавни помощи, като зимни пръскания, като пропаднали площи, като метеорологични събития, като напояването, нали? Всичките този набор от държавни помощи за около 400 милиона, те са предвидени в бюджета за това министерство. Но тези допълнителни средства, които се искат, те не са предвидени. И сега, ако ти си направил сметката за 400 милиона, че ще раздадеш държавни помощи, а изведнъж от тях кажеш, не,
аз ще извада от 400 и колко, ще извада 230. От кои схеми мерки вадиш, кои ще намаляваш, кои няма да даваш? Значи бюджетът е единица. Но ние не знаем дали точно това. Това означава, че дори да се дадат тези пари, с други пари ще бъдат ощетени земеделските производители. Но мисля, че има информация, че от бюджета на министерството ще бъдат тези пари. Точно така. Но там те са предвидени в бюджета на министерството за подпомагане на земеделските производители. И тези допълнителни, дето ги вадят като фокусници, те не фигурират. Значи с други, които трябва да се дадат тази година, ще бъдат ощетени. Това е въпрос, който никой не задава, който е изключително важен. Защото ти няма как тази чаша изведнъж да я разделиш на две. Водата в нея е едно количество. Няма как да се случи това нещо, разбирате ли? И другото нещо, което е изключително нередно. Не можеш ти да кажеш, ако не дойдете да подпишете меморандума, ние няма как да платим на чувствителните сектори. Това не е вярно. Нотификацията може да върви към Брюксел впоследствие да бъде допълнена с още. Това, което се спекулира в момента и се опитват допълнително да разделят секторите, не е правилно и не е редно. Сега, чухме преди малко човека, един от протестиращите, който каза, никой не отчита пред данъчните, че е на загуба, защото няма да получи кредит от банката. Много бързо ми отговорете, този нов механизъм, който предлага правителството, как ви звучи? Да се доказват преки разходи от оперативна дейност, които включват труд, рента, това, разход за семена, това, втор, препарати? Това вече е нещо съвсем различно. Тоест, пак това казвам, е приемливо. Това зависи каква е методиката. Защото представете си, нали, ако ще говорим за зърнопроизводител, представете си, че вие сте един зърнопроизводител. Вие сте закупили миналата година торове, препарати, гориво, платили сте ренти, за да може да произведете едно зърно. Вие го взимате това зърно. Само че то в момента цената му е под себестойността, на която сте го продали миналата година. Да, то ви стои като актив. Но вие нямате сметка да го продавате, защото ако го продадете, ще бъдете на загуба. И в същото време пари, с които от да Украина засеете. Се внася още по-евтино зърно от това, което ти притежаваш. Ами, ти това зърно, факт е, имаш го като актив, но то ти се води пасив, защото ти няма как да го продадеш. Разбрах. Другата точка от този меморандум. Премиера каза, от поисканите 7 законопроекта, закона от протестиращите, 5 ще бъдат обявени за обществено обсъждане февруари или март. Това не е ли едно забавене? Защото общественото обсъждане, ако е през март, означава, че ще бъдат приети след още един месец. След това Министерски съвет, след това се изпраща в Народно събрание. Това приемливо след това... ли? Ами не е приемливо. Ако искаха наистина нещо да свършат, можеха съвсем спокойно да отиде министъра, да изпусне цялата тази процедурно като време да се губи и да го даде на Комисията по земеделие, да бъде входирано общо. Както миналата година беше приет един закон, общо от всички депутати в комисията, за да няма политически различия. Но, да ви кажа нещо друго. Аз винаги, още докато бях това, с което започнах, че винаги смятам и твърда, че правомощията на Министерски съвет, които му се дават в Конституцията да има законодателна инициатива, те са по изключение. Защо? Защото когато администрацията прави един закон, тя го прави така, че да е удобно неговото прилагане на нея. Да, но това е масова практика. Правителството не е редно. Закони. Разбирате ли? Защото Народното събрание приема един закон, по който работят земеделските производители. Администрацията администрира. Разбрах ви. Когато тя... Ще ви дам директно един пример. Сега в момента има една наредба, която министър можеше да реши ето така, която наредба казва, че за да можеш да работиш, нали, ти трябва да си калиброваш пръскачките. Само че има само два центъра за калиброване, които са в Руса и в Пловдив. Вие знаете ли какво представлява да закарате една пръскачка от Видин до Русе? Нали, това са за такъв тип организационни проблеми в момента се стачкува. Не толкова за пари, колкото искат да го изкарат. Не толкова за богатите. И те стачкуват за ето такива проблеми, които им пречат, които ги затрудняват да работят.
Добре, надявам се да ни остане малко време и за протестите в Европа, но преди това за фискалния риск, понеже има връзка пак с затрудненията. Да. Написахте един пост във Фейсбук, в който твърдите, че фискалния риск е за стоки, които трябва, за които чието движение постоянно трябва да се получава информация в НАП. Да. Наистина ли са извадени обработените колбаси? Да. Но те са извадени не в... Тоест те не представляват фискален риск и не трябва да се подава информация. Преработените меса и преработените млека. Защо са извадени? Как са извадени? От кой са извадени? Нали, аз не искам да спекулирам. Аз не искам да спекулирам. НАП, така ли? Те са извадени с заповед от списък. Списъка се одобрява с заповед. Наредбата за фискалния риск, тя сама по себе си определя реда, по който ще се проверяват стоки. А самите стоки стават с заповед. Сега не искам да спекулирам, че понеже министъра е създал едно от големите месопреработвателни предприятия, сам си е помогнал на себе си. Това го изключвам, макар че се появи като насам-натам в медиите. Но за да извадиш тази преработка, а да оставиш неща като месото, примерно, да се проверява. Вие питате, ти трябва да можеш да кажеш, трябва да имаш мотиви. Абсолютно. Една кайсия да представлява фискален риск, абсолютно. А преработените колбаси да не са. Къде са мотивите? Това е много важен въпрос. Трябва съгласен да бъде поставен съм. И трябва ето да бъде изяснен. Ето за това администрацията не трябва да работи на тъмно. Всичко трябва да е ясно, защото в крайна сметка става на въпрос най-накрая за пари. Моите, вашите и на вашите зрители пари. И накрая, протестите в Европа, видяхме какво се случва и в Париж, и в Германия, и в Нидерландия, където днес протестираха и вчера. В Гърция днес има затворена магистрала, извинявам се. Дали са едни и същи исканията и дали накрая фермерите ще успеят да убедят Европейската комисия или да я притиснат, все пак да промени някои от правилата, тези строги правила? Исканията наистина в голямата си част са общи. Една част са насочени към неадекватно сключваните търговски споразумения между Европейската комисия и трети страни. Както и ще ви дам веднага един паралел. За българските зърнопроизводители голям проблем е вноса на слънчоглед от Украйна. За белгийските фермери е голям проблем вносят на телешко месо във връзка с споразумението за Меркосур. Абсолютно идентичен проблем с от двете страни на света, както се казва на Европейската съюз. Каква е вашата прогноза с едно изречение? Ще успеят ли да убедят Европейската комисия да промени много грешни правилата? Решения са взимани във времето назад и ще мине време преди да се оправи това нещо. Добре, благодаря ви много за този разговор. Ще ви очаквам отново. Благодаря ви. Надявам се да има добро решение този протест. И само ако ми позволите. На земеделските производители. Ако ми позволите една секунда. Идват много важни европейски избори. Много е важно да се гласува и е много важно да се преценява кой се праща в Европа, за да ни защитава. Добре, ще говорим и за европейските избори. Но сега останете с нас и след рекламите, защото тук идва метеорологът Анастасия Стойчева. С нея ще говорим за температурните рекорди, има ли такива днес и защо сме свидетели на такова лято през февруари. Здравейте, мой гост е метеорологът, главен асистент Анастасия Стойчева. Тя е директор на департамент прогнози и информационно обслужване. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Госпожо Стойчева или доктор Стойчева, вие сте и доктор. Не знам как да се обръщам към вас, но кажете ни как да си обясним това лято през февруари? Почти летни температури. Имаше ли днес летни температурни рекорди, първо кажете? Всъщност ще отговарям в ролята си на синоптик. Аз от дълги години съм работила това, нищо, че имам вече и административни функции от 7-8 години. Да, днес много високи температури. В част от Дунавската равнина, в Горно-Тракийската низина, в Хасково, в Стара Загора, в Монтана и Оряхово 26 градуса. 26, това са абсолютно летни температури. Това са високи температури, да. Доближават се до абсолютния екстремум, който е постигнат през 2016 година. Това е онази година, в която февруари месец беше много топъл и на два пъти
подобрихме абсолютния рекорд в страната и достигнахме тези 26,6 градуса. Тоест днес не сме ги надминали. Доближаваме ги, да. Не сме ги доближили. Точно. Имаше съобщение, че вчера имало температурни рекорди в Русе и в Хасково. Много високи температури имаше и вчера, да, но те не надхвърлят този абсолютен екстремум, който е за февруари месец. Ако трябва да споменем отново 2016 година, тогава екстремума беше 21 градуса и 6 и ние го надхвърлихме. И достигнахме тези високи за февруари температури. Наистина, доста топло време. Цялата седмица ли ще бъде летна? Да. Можем да отидем на плаж? За плаж чак не, по простата причина, че не можем да ползваме морската вода. Температурата на морската вода е 6-8 градуса. Това си е типична температура през зимата по нашето Черноморие. Но температурите на въздуха и по крайбрежието на морето също са доста високи, така че спокойно можем да излезем на разходка там. Освен във всички други райони в страната, в които очакваме наистина високи температури. Сутрешни температури също високи, между 5 и 10 градуса. В котловините на югозападна България, които са защитени от този запад, югозападен вятър, там успяват да се понижат до 2-3 градуса над нулата. Само по най-високите върхове, всъщност на практика само на Мусала, днес температурата остана близо до нулата, под нулата. Навсякъде другаде на Черни връх, на Ботев, на Рожен в Родопите температури доста високи. Добре, но ако продължава да се затоплят температурите, всъщност до кога ще бъде така и кой ще бъде най-топлия ден, можем ли да стигнем и до 30 градуса? Не, чак 30 градуса няма как да достигнем тази седмица, но ще имаме топли дни в края на седмицата. След едно краткотрайно смущение около средата, ще има времени увеличение на облачността без валежи. Температурите в събота, неделя отново ще се повишат, въпреки че в неделя очакваме за облачаване и начало на валежи в Южна България по-късно през деня. Така или иначе тази седмица е доста динамична и с този запад, югозападен вятър температурите се повишават. Ние не често повтаряме, че времето ще е динамично. Когато се случва така през зимата, температурите в Дунавската равнина са доста високи. Така очакваме и в събота, и в неделя. А когато вятърът е югозападен, в районите в близост до северните склонове на планините, в Предбалкана, в Софийско също е чувствителен, Софийското поле е чувствително на южен вятър, на север от Родопите температурите стават необичайно високи. Между другото, това е сравнително видимо и назад, ако се обърнем в архивите, можем да видим такива обстановки. Има ли някаква цикличност през определен период години? През определен брой години да се повтарят такива много топли февруарски дни? Да, така или иначе времето следва цикъл, който за съжаление все пак през последните години тези високи температури зачестяват. На всички ни е ясно, че става все по-често отчитаме такива близки до абсолютните екстремуми температури и то през месеците, които обичайно сме свикнали да са онези, които определят зимния характер на времето, ниски температури, снеговалежи. За сега се очертава, че до средата на следващата седмица тези температури, въпреки че ще се понижат, все още ще останат над климатичните норми. Започват валежи. Това, което може да се каже, че започват валежи, които все пак ще компенсират сравнително сухото време, направо сухото време до сега през февруари. Да, това е много тревожно. Обаче тези високи температури ще предизвикат вероятно масово снеготопене, мощно снеготопене. Може ли да очакваме наводнения в края на тази седмица или другата? Високите температури сами по себе си не могат много бързо да стапят снежната покривка, така че да се стигне до снеготопене, което да доведе до наводнения. Комбинацията от силен южен вятър, високи температури и валежи от дъжд е онази, която би ни навела на мисълта или би потикнала колегите хидролози да издават предупреждения за наводнения. За сега, тази седмица, поради простата причина, че не очакваме валежи, това няма да се случи. Но следващата седмица с очакваните валежи, които изглежда, че ще бъдат и значителни по количество, трябва да бъдем внимателни. Разбира се, в хидрометеорологичната служба това се следи и се набавя. И службите, набавя, които следят язовирите, трябва да ги информирате на време, да, за да може да има свободни ретензионни обеми.
Ще продължи ли зимата или общо зато си отиде вече? Не, ще продължи. Както и през предишните години, тя някакси се протяга във времето и зима част от ние пролетни месеци, в които сме свикнали пък да е по-друго времето. Тоест март и април може да са студени, зимни? Студени не, но ще имаме втората половина на февруари поне две обстановки, които ще ни върнат в зимата. Освен това, тези валежи, които започват следващата седмица, ще продължат поне десетина дни, не непрекъснато, но с прекъсвания ще набавят, както казах, онова, което ни липсва по отношение на валежите досега. Зима ще има и през март, така че... Може ли да времето да излъжа овошките и след това да ги попари? Теоретично е възможно. Теоретично е възможно, а сега с този продължителен период с високи температури, нашите колеги агрометеоролозите от Националния институт по метеорология и хидрология алармират и за това. Тоест още сега може да ги излъжа февруари? Да, тъй като е прекалено дълъг периода с високи температури. И няма начин след това до средата на април, пък и до средата на май да има студове, така наречените възвратни студове, които да причинят поражения по овошките. И накрая, в стачна готовност ли сте все още? Какво се случи с вашите заплати, които разбрахме, че са доста ниски? В интерес на истината нямаме актуализация на бюджета, нямаме и сигнали за това, че ще имаме. Надяваме се, че все пак ще ни чуят втора година. Нашия бюджет остана неактуализиран, така както беше направено за всички други научни организации, за всички други академични организации. И ние се надяваме, че тази несправедливост ще се възстанови справедливостта и ние да получим онази необходима глътка финансиране, която да ни позволи да назначаваме достатъчно млади и компетентни хора, които да се развиват в метеорологичната служба. Имате ли разговори с представители на правителството? Все още не. За сега не, но се надявам, че ще ни чуят, така или иначе ние се опитваме да сигнализираме по някакъв начин. Не можем да спрем дейността, тъй като тя е важна и ние няма как да преустановим очевидно тази дейност, но като цяло се надяваме, че все пак ще ни чуят и ще направят онова, което трябва да има като грижа държавата по отношение на метеорологичната служба. Още повече, че виждаме, климатичните промени са факт от съвременния ни свят. Да, вие ставате много важно звено, много ключов фактор, който да може да ни ориентира за пулса на тези климатични промени. Живеем в съвремие, което така или иначе ни принуждава да обръщаме внимание на онова, което се случва около нас. И се надявам, че в близките дни или седмици ще имаме положителни новини в това отношение. Тоест вече сте установили връзка с вие сте към Министерството на екологията, нали? Ние сме към Министерството на околната среда и водите. За сега, освен че ни взеха 10 бройки от научно-оперативния персонал, за да го използват за нещо друго. Как така? За какво да го използват? С постановление в края на миналата седмица, което излезе в Държавен вестник, се създава дирекция по климат. Надявам се, че няма да е чисто административна в Министерството на околната среда и водите. С бройки от научно-оперативен персонал, което за нас е малко странно, но като тоест, цяло е факт... бройки без да ви компенсират с нови назначения? Да, без да ни компенсират с актуализиран бюджет. Освен това, в края на миналата година 34 хидроложки станции, монтирани преди години от не със съдействието на наши компетентни колеги, експерти и учени, сега ги пришиха към нас без да предоставят за тях нужния човешки и финансов ресурс. Има климатични промени, няма пари, оправяйте се, така ли? Да, но това не може да продължава непрекъснато и се в негативен аспект. Възможно ли в някакъв момент да останем без прогноза за времето? Не, едва ли това ще се случи. Ние сме имали доста затруднения в работата си. След като преминахме от БАН в Министерството на образованието и науката, получихме онази глътка въздух, която наистина ни даде възможност да започнем да се развиваме. Но сега последните една-две години, поради факта, че ни забравят, не зная защо, не мога да отговоря на този въпрос, ни карат много често да говорим и да се занимаваме с неща, които не са
от кухнята на времето. Ние сме учени, оперативни звена, които вършат научно-оперативна дейност и предпочитаме да се занимаваме с онова, за което сме учили, за което години наред сме трупали експертиза, а не да отделяме време, за да обясняваме от какво имаме нужда, защо трябва да го направят и да не ни забравят. Добре, нека така да завършим разговора. Нека да не ви забравят, защото вашата работа е важна. Тя има връзка и с първата тема, за която говорихме, протеста на зърнопроизводителите и тяхната работа е рискова. Тя също се нуждае от вашата помощ, метеоролозите, агрометеоролозите. Благодаря ви много за това гостуване. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Сега следват новините по Нова Нюс.